Здравейте и добре дошли в моя канал по древна китайска астрология. Аз съм професионалният астролог Александър Загата. Това е моя YouTube канал. Ще съм благодарен, ако се абонирате и ме последвате. Това е моят канал в Rumble, също тук, и това е моят сайт Загата Astrology за древна китайска астрология. Дойде време да направя още едно видео. То ще бъде на тема видове астролози и защо фразата "бях на астролог" не означава нищо. Търсих и се спрях на тази картинка, която най-добре показва нещата. Слагане на кюпа на всички видове астролози, в един общ кюп. Аз бях на астролог, и аз, и хората си смятат, че няма разлика и се обсъжда, той ми каза, тя ми каза това, но всъщност има значителна разлика. Какъв е астролога, както и, още по-важно, каква астрология практикува съответния астролог. Значи, работя ежедневно с хора от много години, какви истории са ми разказвали, споделяли, също при ректификации, като при събития от живота и така нататък. Просто съм потресен. И то в отрицателен смисъл. Искаше ми се да бъде в положителен смисъл, но не. За съжаление не е така, защото при основни положения в хороскопа се грешат, основни събития в живота не могат да се напаснат, т.е. получава се грешен хороскоп при ректификацията, съответно на практика почти всичко става изцяло грешно в живота на човека. Знаете, че това, което аз се занимавам, е древна китайска астрология, което е много различно от това, което практикуват астролозите не само масово по света, в България, по света също, както и индийска астрология се занимавам, която те първа предстои. Но искам да кажа, че винаги го казвам това на хората, за да знаят, че тук става въпрос за нещо наистина различно и очакванията трябва да бъдат различни. Значи, преди 20 на години се появи един 20 и нещо вече, един португалски треньор по футбол, Жозе Мауриньо, който в немалка степен революционизира футбола, защото го превърна в много прагматично и много защитна игра, въпреки че беше треньор особено на Челси, на много богат отбор. Смисъл, защо го казвам това? Защото той на практика след него познаха други такива треньори, които започнаха да налагат такъв стил, защото стилът беше много успешен. Убиваше футбол красотата, но беше ефективен, не мога да се отрече безспорно. Мисълта ми е, че около Мауриньо, също например после Диего Марадона, един от най-великите футболисти, който като стана футболен селекционер на Аржентина, оттам около тези треньори, също после Диего Симеоне се появи, имаше. Казваха, покажи ми какъв е твоя дефанзивен полузащитник, за да ти покажа какъв ти е отбора. Тоест, каква е ядката на целия отбор започва от този, който е така наречения, който наречен в футбола разбивач. Тоест, това е ядката. Тоест, когато, защо ви го казвам това? Когато търсите даден астролог, добре е да знаете каква е ядката, каква е сърцевината, с какво реално се занимава този астролог, в какво е най-добър. Защото не може един астролог да бъде добър във всичко. Просто някои неща, някои клонове се отдават повече. Това е много важно. Това е много важно и не случайно давам пример, просто аналогията е много уместна, защото Марадона беше десятка играеше, т.е. офанзивен полузащитник, а като треньор той каза, моят отбор започва с как се казваше? Мащерано. Мащерано, който е разбивач. Т.е. Марадона беше почти нападател, нападателен играч, каза моят отбор, единственият сигурен играч в моят отбор е Мащерано. От него започва. В отбора на Марадона беше Меси, Лионел Меси. Също един от най-великите футболисти, най-добрия през сумати години, последните години, нали. Той каза не Меси, Мащерано започва. В тази връзка, тази аналогия, аз бих казал, че може да казвате, така да се каже, на даден астролог, покажи ми твоята таблица, за да видя, нали, кой си ти, покажи ми твоята таблица. Какво имам пред под таблица? Ще ви споделя моята лична таблица, която, ето която аз съм си направил, която следя, която показва
с проценти, сега няма да се слагам в случай, не съм сложил приходи, но тези проценти са реални към момента, към днес, което е 24 април 2026, както виждате. Тоест, както виждате, тук имаме, както съм си направил, това е моята таблица, така, клон, астрологичен, рожден клон, дължина на живота, аз съм един от малко по-специализиран, предсказателен рожден, тук включват, предсказателен рожден клон включва годишни хороскопи, месечни хороскопи, разбиване на годината на периоди, включва също, аз лично ги деля на половинка, примерно разчитане на дадена конкретна тема, примерно имане на деца, кога ще е така нататък, или брак, или финанси, или така нататък, примерно едната част е от рождение, другата е от предсказателния рожден. Така, въпросния клон, отговор на конкретен въпрос, хорарния клон, така ректификация, като аз предлагам и 24 часа, съм може би един от много малкото в България или единствения, не съм сигурен. Така, локационен клон, т.е. астрология на места и на посоки и на места. Някои казват астрокартография, но този термин е патентован, трябва да се внимава. Така, т.е. избор на най-добро място за живот, за почивка, може дори да се каже най-вече за живот, но и то в контекста на, например, за финанси, за кариера, за брак и така нататък, за деца. Изборния клон, избор на най-благоприятна дата и евентуално също час, минута за било за какво ли не. Сключване на сделка, откриване на бизнес, писане на книга, публикуване на нещо, купуване на къща, събаряне на къща, подобряване между хора, търсене на помощ, например сприятеляване с заможни или влиятелни хора, търсене на такъв, има специални конфигурации, които се ползват, които са масово неизвестни, синастрия, съвместимост, разчитане на сравняване на рождените хороскопи на двама души, било за любов, било за бизнес, било за родител, дете, било за приятели и така нататък. Съответно тук имам записал бързи експресни поръчки, които бях въвел преди около 2 години за рождение предсказателен клон, така услуги за чужденци, преводи, също като заклет преводач. Тук няма да се спираме, нямаме също. Но искам да кажа, че има причина да съм си направил самата подредба на таблицата да е такава, защото ето примерно синастрия е на практика на последно място, защото, както бях написал в моя сайт, тук когато започнах да предлагам синастрия преди година и половина, бяха изминали 13 години. Години, хора. Не месеца, не седмици, както правят сумачи астролози в кавички. Откакто изкарах интензивен курс, проучвах нещата, проверявах, тествах, практикувах, за да съм уверен, че мога да го предложа това нещо. И не случайно въпросната синастрия е накрая. В момента това са ми текущо тези проценти. Тия проценти може да си ги правя в случая това са на годишна база, може да си ги правя също на 3 месече, може да си ги правя на всеки месец, ако искаме така нататък, но това е в момента. Рождения клон, предсказателният рожден, въпросния, ректификацията са как се казва, хляба и кравето масло, основата на моята практика. Това е основата на моята практика. Не се занимавам с финансова астрология, не се занимавам с медицинска астрология, в смисъл като отделни клонове. Финансова астрология преди не помня 3 години биткоин като беше най-надолу, ме бяха потърсили, бях публикувал предсказания за биткоин. Ето тук бях публикувал предсказание, което се осъществи. Само че той е с конкретен хорарен въпрос, не е за цената на биткоин, беше не за финансова астрология, т.е. използване на рождени хороскопи и така нататък. Това не е нещо, което нито съм го обявил, нито го предлагам и така нататък. Така че тази таблица това е сърцевината на даден строк, който си прави. Аз си правя, защото който е гледал моите видеа, който седи моят труд или е ползвал моите услуги, знае, че съм изключително подробен и щателен. За мен е много важно това. Научният подход и така нататък. Разбира се, тази таблица се мини. Примерно в момента ми бяга преди няколко години, имах много хубава конфигурация в годишния си хороскоп. Тогава имах тази графа беше не помня, доста проценти беше. Тогава имах страшно много поръчки от чужденци, защото това беше показано от моя хороскоп. Тези периоди на години и така нататък, аз лично разбира се си ги броя астрологично, т.е. от рожден ден до рожден ден. Всеки може да си ги броя, ако иска, нали, от януари или от както се желая, нали, но аз няма как като професионален астролог, разбира се си ги броя по този начин.
Така че отново, сърцевината, интересувайте се, питайте, също ако е за въпрос на моя сайт, в таблица с услугите, които са ми, ценоразписа е публичен от много години, може да се види, аз дори съм си сложил такива отметки, кои са най-търсените услуги при мен. Съм го написал преди сумати години това нещо. Така че, за да няма някакви... но хубаво е тези неща, смисъл, клиентите да сте по-внимателни, да четете, да се интересувате, да разпитвате, защото по този начин имаме много голямо, очевидно хората са много пъти повече от астролозите, но много астролози се навъзка, от които доста са в кавички астролози. Трябва да се проверя, трябва да се чете. Защото човек да изгуби някаква сума пари е много малко на фона на потенциално това, което може да бъде объркан, да бъде заблуден, а камо ли, говорим за ректификация, какви брутални случаи, може би мога да направя някакъв път друго видео. Но идеята е, че качественият астролог ще ви каже информация, която е веднага потвърдима, ще се види дали е вярна или не, когато разчита хороскоп или когато прави предсказания, ще стане ясно след съответното една година или 2 години, така нататък. Но мисълта ми е, че да ви дам един пример. Преди преди около 3 години бях правил това видео за ректификация на тази известна жена, която роди майката, която роди 8 деца, осмаци. Нейният хороскоп беше по акт за раждане, който, ето го, този, кажем тук, този е по акт за раждане, който, както показах, е грешен. Верен асцендент, не е Водолей, верен асцендент е Риби. Но не помня, понеже минаха 3 години, не помня дали се обърнах внимание, мисля, че не обърнах тогава. Разбира се, аз го бях забелязал, в смисъл пред самата ректификация. Например, тази жена има сега колко деца бяха? 14 деца ли бяха, защото ражда 8 наведнъж и преди това има. Тук имам ги записани, трябва да ги имам. 6. Всичките са с инвитро, първо 6, после 8. 14 деца. Хороскопа, верният хороскоп, ректифицираният ми е хороскоп. Ми е клиентка, не я познавам, просто прояви голям интерес, защото в рекордите на Гинес и така нататък, показва, че с древна астрология, разбира се, тропически зодиак, разбира се, че от всичките тези 14 деца, гледано от хороскопа на майката, не съм изследвал хороскопа на децата, тези 8 ще са голямо предизвикателство с обичайните методи, защото са родени в рамките, нали разберете, но мисълта ми е, че хороскопа на майката показва, че не този грешния хороскоп, верният хороскоп, верният асцендент, показва, че от тези 14 деца, четвъртото дете ще има най-сериозни здравословни проблеми, гледано от хороскопа на майката. И това нещо много лесно се потвърждава, разбира се, в нейния живот. И мисля, че съм обръщал внимание в други мои видеа, когато съм разчитал хороскопи на мои клиенти, най-вече жени, или мъже няма значение, жени са повечето, които по принцип, като питам, желаете ли, искате ли видите какво показва вашия хороскоп за вашите деца, гледано от вашия хороскоп, не от техните, защото самата жена идва за себе си. С удоволствие и така нататък. Хоп, това, тук първото дете, тук второто, тук третото, ако е принужно, тук четвъртото, ако е принужно и така нататък. И хората потвърждават. Защо? Защото се използва вярна методология, която е оцеляла. Не се използват някакви техники за иновации, някакви научкване, някакви интуиции и така нататък. Не е нещо подобно. Така. Също едно от нещата, което отличава тази астрология, която аз практикувам, разбира се, не само аз, нямам никакви претенции за оригиналност, макар че съм първия в България с древна сидиска, с древна и китайска, но предлагат се, има конкретни методи за максимизиране, да го кажем, на съдбата. Тия методи могат да бъдат от една страна за облегчаване, така наречените лекове, на които безспорно индийската астрология е шампион, а могат да бъдат и проактивни мерки за подобряване. Примерно, давам пример, преди колко време стана пак? Около 2 години, 3 юни 23, значи 3 години почти, бях публикувал
това видео за тази рядка астрологична конфигурация. Впоследствие тази конфигурация се повтори по-късно през годината, за което публикувах пак, но искам да кажа, че хората ми даваха обратна връзка. Потърсиха немалко хора, включително от различни континенти. Хора, малка част от тях даваха обратна връзка, но имаше хора да не изборявам, от различни държави и така нататък, но въпросът е какво се стоиш, нали, какво са успели да постигнат благодарение на това знание. Невероятни неща, които по отношение на кариера, по отношение на закупуване на емоции, по отношение на медитация, по отношение на какво ли не. Беше много... Просто беше страхотно да се чуе, защото самата конфигурация се повтаря веднъж на 12 години. Дори имам хора, които... И то имам предвид да уточня. Най-вече хора, които не само ползваха тази обща информация, а която в града, в който са, си поръчаха да я направят тази таблица, която се изчислява, която изчислявах тук обяснявам, с професионални програми, за да могат, защото влиянието трябваше примерно 10 дни, в рамките на тези минутки, в които е звездата в града, в който са, да могат да се възползват. Тези хора получиха най-добър резултат, защото използваха не само общата информация, която върши за целия свят, а за техния си град в тези минутки. Относно лекове, пример, който е приятен на фона например, на труден хороскоп. Една жена наскоро ми беше споделила. Тя ме попита, тя знае астрология, тя ме пита също коя е планета, която е най-вредна в моя хороскоп, която най-големи проблеми създава. И аз си казах, това е Сатурн. Така. И тя почна да се интересува и започна да използва лекове за Сатурн. Защото дори това е съчетаване между ниската астрология и между древната астрология, кога имаме активация на тая планета или на планетата, която Сатурн наранява. Идеята, когато е Сатурн, се активира, се появява, за да прави тези проблеми и той Сатурн съответно по някакъв начин да бъде смекчен. И това, което едно от неща, главното, което тя започна да прави, беше, например, това е по индийската традиция, но не само, пак казвам, има в древната при персите и при арабите, но индийците са шампиони, почна да храни бездомни котки. Защо? Защото в древната астрология Сатурн е планетата, която обгрижва имуществото, децата, нещата, на активите на другите хора. Сатурн е вдовецата, Сатурн е самотника, Сатурн е този, уредника, който се грижи, защото Сатурн е бездетна планета. Така, може да даде деца всяка планета, но при определени обстоятелства. По принцип, нали, лишава. Та идеята е, че започна да храни такива котки. Не помня колко време беше, примерно няколко седмици. Така, това става тази година. И в един момент пътува с автобус и автобуса спира, нали, на спирката, на която спира, на нея се дохожда до тоалетна и в машината, която не приема левове, приема само евро. А това е преди февруари, когато се приема лева, се вървеше. Само евро. И тя няма евро в случая. Навсякъде приемат левове все още, приемаха. И тя не може да отиде. Не може да стиска, защото има часове път и така нататък. И какво се оказва? Жената, която е до нея, която се нарежда на опашка, тази жена я помага и тази жена гледа бездомни котки. Както се казва, това нещо човек не може да го измисли. Това нещо просто помощта дойде отгоре в точния момент. Нали, тя каза, аз пътувам постоянно, не ми се беше случвало никога това нещо да не мога да се отворя, да не мога да отида тоалетна, нали, не мога да стискам 5-6-8 часа и така нататък, нали, защо да стискам, нали, автобуса спира. Ето ви един вид лекичък, който даде разлика. Сега тук не е да почнем, тя ако не беше да храни котките, дали ще срещне тази жена, дали ще да той, нали, станало е, облегчила се, помогнала си, разбира се, има лекове за много по-силни неща. Идеята, както примерно тук с тази звезда Каф, нали, тези хора, които ползваха и които бяха невероятно възнаградени и така нататък, ме питат Зага, кога ще има пак. И аз им казах, аз както написах във видеото, 12 години. Тоест тук имаме след около 9 години, нали, като след 9 години всичко, ако е наред, така нататък, с удоволствие ще направя ново видео за Каф. Така че да се върна на таблицата, моля, проверявайте, проучвайте, изследвайте астролозите, питайте и така нататък, защото има значение какъв е клона, а дори още по-важно каква е астрологията, но за астрологията ще направя следващото видео, евентуално ще засегне повече това, но тук
има голямо значение. Пак казвам, хороскопа започва от ректификацията. Ако има съмнение за часа, ако часът е неточен, получават са много големи, да не кажа изцяло неточности, или човек години наред си мисли, че е с един асцендент, а той се оказва друг, или асцендента е на ръба, както съм показвал, между тропическата система и сидералната система, и коя нам ще се ползвам, и така нататък. И такива случаи съм имал и показвал и си ги събирам в папка. Така че много внимателно, осторожно продължавайте, проучвайте, защото това е вашия живот, това е вашата съдба, това е живота и на вашите близки, съпруги, съпрузи, деца и така нататък, майки, бащи, защото астрологията може много да помогне и помага, но също, особено тук имам пред рождения клон, защото хорарния клон не използва рождения хороскоп, нали? Той е много по-лесен от рождения, но рождение предсказателния може да се направи немалка беля. Също и за синастрията. Обръщам съм внимание за съвместимостта. Не може да се прави съвместимост, ако няма час на раждане. Тези астролози, които го правят, са алчни измамници. Единствената астрология, която може да го прави, е китайската астрология, защото китайската астрология работи самата основа. Най-важното в нея е деня на раждане, не е часа. Съответно, тя при нея може, защото 75% от информацията без часа, 4 стълба, е налична. Така че внимавайте също тук, разпитвайте, защото тези неща се правят отделно. Споменал съм също за лични данни. Хората с лекота нарушават личните данни, а другите личното пространство. Не е етично, да не говорим, че дори незаконно. Но по-важното е, че много не е етично това. Те сами си пазят, не искат другите да знаят, но те сами използват на другите. Не се прави по този начин. Така че това е от мен този път. Проверяйте астролозите, сравнявайте, питайте винаги каква астрология използва човека. Може ли ви посочи астролога, може ли ви посочи източници и така нататък. Задавайте въпроси, интересувайте се. Това е от мен. Отново това е моят канал. Ако ви харесва, поделете се, коментирайте. Надявам се, че ви е било полезно. Ще ви отговоря при първа възможност на ваш коментар или въпрос. Благодаря ви.